Ана Ларсен е директор от платформата Релуп. Може да прочетете по-късно, ако ви е интересно, може да ще пуснем линк за Релуп. И тя ще ни запознае с същността на депозитната система и развитието и в Европа. Експерт по устойчиво управление на отпадъците. Ана. Thank you very much for the invitation. Много благодаря за поканата. Надявам се, че виждате екрана ми и ме чувате. Ако не, ми кажете. Надявам се, че работи. Искам да ви разкажа за депозитната система в Европа. По мое мнение, сега промених слайда и се надявам, че сте го видели. Това е най-добрия пример за приложение на циклична и кръгова икономика на национално ниво, тъй като се постига много високо ниво на събиране на отпадъците. Виждате графиката отляво и можете да намерите много допълнителна информация на сайта на Релуп. Но има и друг много важен аспект, който е, че депозитната система постига много високо качество на рециклируемия материал. И днес вече може кръга да бъде затворен. Не само в международно, но и на национално ниво. Швеция е много добър пример. Това беше постигнато за 10 години. Тази бутилка е била произведена от бутилка, използвана преди няколко месеца и е минала вече веднъж през шведския пазар. Така че не се налага толкова да се замисляме, когато си купуваме опаковки за еднократна употреба. Защо това е важно? Виждате от графиката, че бутилките, ако се правят от стари бутилки, въглеродният отпечатък се намалява много. Затова Европейския съюз реши да наложи рециклиране на материалите и до 2025 поне 25% от пластмасата ще трябва да бъде рециклирана, PET пластмаса, и след това този процент се увеличава. Също процентите на рециклиране трябва да са съответно 77% до 2025 и 90% до 2029. Преминавам към следващия слайд, който описва развитието на системите за с възвръщаем депозит в различни държави. Виждате старите държави, започвайки от Швеция през 1994-та. В тъмнозелено, светлозеленото държави, които са решили да приложат системата и в момента работят по въпроса, такива са, например, Латвия или Шотландия. И виждате множество други в много светлозелено на картата, които в момента обсъждат въвеждането на такава система. Добре, стандартната европейска депозитна система, виждаме много общи неща из различни европейски страни. Мнозинството системи, които са вече приложени, са централизирани. Какво значи това? Значи, че има един системен оператор, който събира данни за пластмасовите бутилки, които са на пазара, и същата организация събира и информация за обратно изкупените, върнатите такива бутилки. Повече такива системи се управляват от производителите съвместно с търговците на дребно. Изключението е Хърватия, където това го прави държавата. Повечето системи без Исландия имат модела връщане при търговеца на дребно. Тоест, търговците на дребно, магазините са задължени да приемат празните контейнери. И повечето системи се основават на идентификация чрез баркод, което значи, че когато производителя прати доклад от централната организация, която управлява системата, този баркод се ползва за идентификация на контейнера. И също се ползва и когато потребителите върнат съответния контейнер. Както виждате на последния ред, повечето системи са задължителни по закон. Има две изключения. В
Финландия и Норвегия, но и двете ползват много мощен фискален механизъм с много висока такса за това, че не се събира достатъчно, както е в Норвегия, или много висока такса за пуснатите на пазара количества, ако не са част от депозитната система. Ако преминем на следващия слайд, виждаме, че държавите, които планират да приложат такава система, които са решили да я приложат за събирането на контейнери за напитки, също са избрали този стандартен европейски модел с централизирано управление. Системата се управлява от производителите, връща се при търговците на дребно, въз основа на баркод и е задължително по закон. Бих искала да спра тук, ако можете да погледнете от дясната страна на слайда. Това е ръчно събиране. Разбира се, не всички магазини могат да имат тези автомати за събиране на опаковките. Отдясно виждате магазина, т.е. бензиностанция в Норвегия. Бензиностанциите също са задължени да събират. И виждате как човека, как хората съхраняват тези контейнери. Преминаваме на следващия слайд. Също започваме от дясно, където е описан ефекта върху околната среда на депозитната система. Вече знаем, имаме данни, че системата за събиране на контейнери въз основа на депозит води до 30% по-нисък въглероден отпечатък в сравнение с системите, например, при които контейнерите се събират от домакинствата. Това е защото ние като потребители сами носим контейнерите в магазина и там събирането предимно е автоматизирано, те се смачкват и това спестява много от логистика. Бих искала да завърша с това, че задължителното връщане не непременно значи, че събирането трябва да се случва вътре в магазина. Както виждате от снимките, това може да е на паркинга, извън магазина или дори може да е съвсем отделен пункт близо до магазина, до търговския обект. Да видим за какви опаковки става въпрос. Предимно пластмаса и метал, а някои държави включват и стъкло. Що се отнася до продуктите, обикновено това е вода, безалкохолни напитки, бира. Някои държави включват сокове и виждаме и тенденция към включване на спиртни напитки, защото това също представлява подобрение от гледна точка околната среда. Долу виждате сокове в Швеция. Те там не са задължителни за събиране, но като потребител виждам, че все повече потребители, производители преминават от тетрапак към пластмасова бутилка, производители на сокове, защото за хората пластмасовата система, пластмасовата бутилка, която се връща срещу депозит, е гарант за опазване на околната среда. Затова те доброволно се присъединяват към тази система. Да поговорим за разходите. Разходите за функционирането на системата, оперативните разходи. Значи има разходи по обработване. Системният оператор плаща тези пари на
търговците на дребно, тъй като те имат определени разходи, свързани с събирането на тези опаковки, след това разходи по транспорт и логистика и накрая администрация и маркетинг. От друга страна, системният оператор получава приходи от продажбата на този рециклируем материал и с тези пари, когато един потребител реши да не върне бутилката и да не получи депозита си. Разбира се, важно е да се говори за те са свързани с установяването на такава система. Трябва да има, например, такива центрове за преброяване и логистика, за създаване на този системен оператор, където да бъдат преброявани и сортирани опаковките. Най-голямата инвестиция е автоматизираните пунктове за събиране. Тя нормално се покрива от търговците на дребно и парите им се връщат чрез тези такси за обработка, които споменах. Накрая, за да приключа с разходите, искам да ви покажа тази таблица и важното е, че ефикасните системи за депозит са по-евтини за производителите от другите схеми, които не се основават на депозит. На първата линия, първия ред, виждате, че норвежките производители плащат 2,8 крони на килограм, в сравнение с Австрия, където таксата е почти 7 крони на килограм, или да речем Испания, където първо се рециклират 2,37% и разходите достигат 7 крони на килограм. И искам да добавя, че това са разходи, които не отчитат разходите за интензификация на събирането. Това са разходи преди разходите по почистване на отпадъци, които, както знаете, също ще бъдат наложени на производителите. Така че, както виждате, тази система към днешна дата е икономически много привлекателна за производителите и за нас, които работим по опазване на околната среда, е възможност да се постигне по-висока степен на рециклиране и затваряне на цикъла. Надявам се, че изложението ми не е било твърде сложно и скучно. Ще ви пратя презентацията си и повече информация може да бъде намерена на сайта ми. Благодаря ви. Благодарим, Нана. А сега ще дам думата на Джени Хюм, която е координатор на кампанията Пари обратно в платформата Reloop и ще споделя опит от Шотландия. Jenny, please. Jenny, заповядай. Thank you. Благодаря. Здравейте, аз съм Jenny Hume и съм програма на програмата Пари обратно в Reloop и специално системи за възвръщаем депозит.
Много се радвам, че бях поканена да говоря днес. Следващ слайд. As you know, Scotland, and today както днес ще ви представя системата за депозит в Шотландия. Както виждате, имаме голям проблем с голямо замърсяване с отпадъци и ниска степен на рециклиране. Шотландия харчи приблизително 46 милиона лири пари на данъкоплатци по почистване на отпадъци годишно и всяка година около 140 000 бутилки и кутийки се изхвърлят на ден. 79% от хората подкрепят въвеждането на система за възвръщаем депозит и по-настоящем се рециклират само около 45% от отпадъците. Както чухме, система за възвръщаем депозит може да постигне близо 90%. През 2015-та редица екологични неправителствени организации си дадоха сметка, че решение на проблема може да бъде система за възвръщаем депозит, тъй като такава система вече работеше много ефективно в 40 държави по света и те призоваха шотландското правителство да въведе система за възвръщаем депозит. Системите за възвръщаем депозит оказват въздействие върху редица заинтересовани страни, производители и организации, всеки гражданин на републиката. Подкрепата се появи първоначално сред екологични организации, но след това се включиха търговци на дребно, потребители, университети, училища и обикновени граждани. Има ситуация, при която приходите не са достатъчно много медийни, а производителите трябва да възвръщаем депозит. Платят така наречените много първи страници, посветени на тема с ширена, документални филми, международни кампании. И при тази обществена подкрепа и медийно внимание, правителството се заинтригува. Това са някои от снимките на министъра на околната среда. Извинете, следващия слайд, който си говори с деца за това защо те искат система за възвръщаем депозит в Шотландия. Виждате тук различни дейности от кампанията. И любопитното беше, че политическа подкрепа имаше от целия политически спектър. Тук виждате член на всяка една от петте партии в Шотландия, които са на екскурзия в Норвегия да видят как работи системата там. И това предизвика дискусии в парламента как най-добре може да бъде осъществена тази система в Шотландия. Следващ слайд. Когато правителството предизвика допитване дали да има възвръщаем депозит, се оказа, че има огромен обществен интерес. И искам да ви пусна това видео, произведено от едно екологично сдружение, защото то беше гледано от милиони хора, които се отзоваха на това запитване от правителството. Виж колко много боклук. Чудесно, нали? Отвратително. По-шарено става така. И не се налага да се плаща нищо. Можем да си пиваме останалата водка в шишетата, без да плащаме пари. Но това е токсично. Но така гълташ пластмаса, което е опасно.
Това ни убива. Ние ще еволюираме. Empties in the street. It's a Scottish tradition. It's like no being in the World Cup. Well, the government's bringing in deposit returns, so people will get money if they bring their empties back. Но хората ще получават пари, ако връщат празните бутилки. Find out how deposit return could work in Scotland. So you вижте как връщането на депозит може да работи в Шотландия. He's on the street. Where are you going to emigrate to then? I reckon, Norway, they've got deposit return. Норвегия имат система за безбащаем депозит. They've got it too. Well, и в Естония. Again, Narnia. Narnia. Thank you. Next slide. Благодаря. Следващия слайд. След това обществено допитване през 2017 министър-председателя обяви, че в Шотландия ще бъде приложена система за възвръщаем депозит и това беше истински повод за празненство за много хора. На този етап подробностите още не бяха решени, така че всички тези въпроси, които Анна представи и какви материали ще бъдат включени, къде ще се връщат празните упаковки, колко ще е депозита, кой ще управлява системата, всичко това те първо предстоеше да бъде решено. Така че имаше един дълъг период на политически дискусии, допълнителни допитвания и екологичните организации искаха да се включи широк кръг от упаковки, както и гражданите. За това беше създадено това видео, за да бъде отправено такова послание. Can you press play? Thanks. Главата ми е заклещена в бутилка. Лапата ми е порязана от стъкло. Трябва ни система за възвръщаем депозит. Eleanor, can you make the sound work on the video? За стъкло, алуминиеви кутии и пластмас. Би било чудесно. There should be sound on the video. Току-що нахраних бебетата си с пластмаса. Стъкло, кутии и пластмас. Да го направим за Шотландия и да намалим смъртта. Никола не е толкова заета. Моля, кажете и да ползва система за възвръщаем депозит, преди да е твърде късно. Върнете, върнете, върнете празните контейнери. Please share this film, folks, or another baby hedgehog will die. Моля ви, споделете това видео преди да умрял още един търлиш. Next slide, please. Следващ слайд. So, 2 years after the initial announcement. 2 години след първоначалната обява, че Шотландия ще има система за възвръщаем депозит, през май 2019 бяха обявени подробностите по системата. Потвърди се, че стъклени бутилки, метални кутийки и пластмасови бутилки от PET ще бъдат включени, всичко до 3 литра. Всякакви напитки, без значение какво е било съдържанието, всичко ще бъде включено в системата.
Депозита е 20 пенса за всеки празен контейнер. Всеки магазин, който продава напитки, трябва да приема контейнерите, което прави системата много удобна и достъпна за хората. И има задължителна цел от 90% за първите 3 години от пускането на системата, което значи, че процента на рециклиране в Шотландия трябва да се удвои. Началото е предвидено за юли 22 година. Мисля, че закъснението е заради пандемията, но в момента нещата изглеждат добре и сме готови да започнем. Следващ слайд. Това е плана. Решението е взето през 2019 и системата би трябвало да започне през юли 22 и 3 години по-късно през 25 би трябвало да имаме около 90% рециклиране. Следващ слайд, ако обичате. Да, благодаря ви за вниманието. Последното, което искам да ви кажа е, че се надяваме, че и цялото Обединено кралство ще ни последва и ще въведе подобна система. В момента това се обсъжда.